И здравейте хора, аз съм X Gaming, днес играем малко Ржива стомана. Рилсти. Играта е платена, да знаете, така че ако искате да си изтеглите, ще платите секунда. Мисля, че не мога да се сетя хора за мен. Ако се бях сетил, ще да ви кажа, обаче не мога сега. Danger Zone. Мидас. Идем по един, ще ги смачкаме. Ода хора, ода. Добре, сега вече. Вече да почваме сериозно, защото да почна боя. Ох, motherfucker. Да летиш. Ох. Мамиш. Боли ли е? Боли ли? Хареса ли че? Сори, бате. Хакер! Видяхте ли, нямаше живота, пък още беше жив. Това не ви ли се струва малко тъп робот, защото как може да няма живота да е жив? А е малко тъпо! А не малко е, 10 000 пъти! И хора, аз сега идвам. Не идваме и сега. Извинете, но аз в момента съм на двора си. Не точно на двора, аз съм на село. И на село е много хубаво, защото всичко никак не е шумно, такива работи. На всяко село винаги е спокойно, нали, приятели? На който на селото му винаги е спокойно да напише спокойно е в коментарите, защото за мен никак не е хубаво да се караме и такива работи. Аз сега да искам да смажем Зевс, може и да не е близо, но Зевс и сега ще го стигнем, хора, казвам. Ще видите. На село, ако имате леля или баба или каквато е там, и примерно тя притежава 10, 20, 30 декара някъде там, още е по-хубаво. Да кажа защо? Защото можете даже да се тренирате по физическо. Ако има някой господин физическо, който гледа клип, това е специално за вас, който да си. Че трябва да се тренира, за да станете бърз, умен и да знаете. И да сте внимателен, естествено. Аз естествено не съм прекалявам, защото аз най-много обичам физическото всички предмети. Добре, сега да не говорим за училище, да продължим за играта. This is motherfucking коза. И хора, вижте. Ох. Гледайте сега. Значи всичко трябва да спеше риб. Ето. Като го натиснете вече няма начин да го спре просто този робот да го щупите. Просто няма никакъв шанс да ви спре, това е, казвам ви, аз съм супер добър, мога да убия всеки. С Мидас с шумно момче съм просто да кажем всяка цена съм му едно с корона. Ама с метро съм да ви кажа какво съм.
един богат човек, който премазва всеки. Защото аз имам апгрейдната версия на Метро. Като сив мангал. О, ето, видяхте на екрана петия бос е Зевс. И ще го трушим. Точно така. Ще извадим главата и ръката на Зевс. Ако не го направя, спирам да снимам. Шегувам се, как може да го кажа така? Как може да кажа такова нещо? Бой! Ох! Motherfucker! Какво правиш? Danger Zone! Ето каква опасна зона е когато някой се казва зона, означава, че... Когато някой се казва опасна зона, означава, че никак не е опасен. В училище един приятел се нарича опасна зона и ето, както виждате, това му е любимия робот. На мен любимия робот е Зевс. Какво? Зевс и Мидас на мен ми харесват най-много. Също така Шумно момче и Метро. Никой друг не ми харесва. Дори Атом да е главният герой, няма значение. Мидас срещу Зевс. Това ще е гад всякия бой просто. Не знам кой ще победи, но... Секундичка, хора. И върнахме се! Да започваме Зевс. Motherfucker такъв. Какво се случва, когато някой робот се ядосва на Зевс? Ох, motherfucker. И хора! Това беше най-великото нещо, което сме правили. Обезобразихме Зевс с Мидас. Благодаря, че гледахте този клип. Аре, чао ви!